Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в Общинската избирателна комисия в Петрич с първа информация към 10 часа за избирателна активност. Каква е обстановката? До мен е секретаря на Общинската избирателна комисия, господин Киро Димитров. Добър ден! Добър ден! Господин Димитров, да ни информирате сега тук, зрителите на телевизия БАЦ, в началото изборния ден как е тръгнал, добре ли е, всичко наред ли е? За всички жители на телевизия БАЦ искам да кажа, че изборния ден, за голямо учудване и наше, започна на време, нормално. При 7 часа започна. От 7 часа започна във всички секции, нямаше никакви проблеми. До момента има активност за нас доста сериозна, около 15%. Това е тази избирателна активност в града ли или в цялата община? Общо за цялата община. Има ли към нещо, към този момент, жалби, драми от политическите централи? Няма сериозни жалби и драми към момента. Значи нямаме новина. Нямаме новина за момента, да. Така, това е информацията към 10 часа. Към 10 часа. Уважаеми зрители, специално за вас ще следим изборната обстановка през деня. Пак подчертавам, към 10 часа, около, колко казахте, избирателна активност? 13-15%. Около между 10-15% избирателна активност, а по селата, по наша информация, вие след малко ще видите, че е стигнала до 30% избирателната активност към 10 часа.